За мен тантра е пътя на моята душа, пътя, който ми помогна да открия себе си, помогна ми да открия как искам да помагам аз на хората. За мен е път на трансформация, път на растеж, път на любов, път на свързване, път на чистота. Искам специално да ви покана на един много интересен, много задълбочен семинар. Да се потопите в един много древен, неостаряващ и вечен път на духовното учение Тантра. Здравейте на всички! Много ми е драго, че се събрахме тук. Надявам се да ви е интересно и всеки да си вземе нещо за вкъщи. Ще изучаваме мистериите, тайните и дълбочините на нашата свещена тантрична сексуалност. Ще има много солидна основа, подкрепена с много теория и допълнена с лесна за изпълнение практика. Извиваме се, вдишваме, усещаме енергията в сърцето. Която може да трансформира вашата енергия, вашите емоции, вашата същност и вашата интимност. Семинара беше страхотен, беше 2 дена, доста интензивно. Научих много нови неща, които практикувам всеки ден тогава. И ми доставя много голямо удоволствие да наблюдавам разликата, която виждам в себе си всеки ден. Тя е много осезаема. Семинарът включва много различни аспекти. Ще разгледаме каква е разликата между нормалната и тантричната сексуалност, какво модерната сексология не ни казва, как да имаме по-задълбочени нива на интимност с нашия партньор. Ще учим за кривата на удоволствието, ще учим за различните видове женски оргазъм, ще учим как мъжът може да изпитва в пъти повече удоволствия. Ще включва 2 много красиви, много дълбоки и много разтърсващи тантрични ритуали. За мен беше много интересно преживяването, но със сигурност много се радвам, че бях днес. Беше много хубаво, благодаря. Беше много така връщащо в реалността, защото Даже ги усетих мъжете като някакви архетипи, те почнаха да ми заповядат някакви образи. бях в процеса и преживяването и ми е някакси по-мирно. Семинар е много подходящ за всеки, който иска да стартира своя път по тантра, както и за тези, които имат някаква опитност. Започваме от нулата и постепенно надграждаме. Може да дойдете сами, може да дойдете с вашия партньор. Важно е да се знае, че независимо, че ще говорим за сексуални практики, на семинара няма да има събличане или голота.